Това е в в посланието към евреите, глава 11. Ще прочетеме за първите така наречени герои на вярата. Или първите хора, които ни описва автора на евреи относно същността на тяхната вяра. Евреи 11 глава, стих 4. С вяра Авел принесе на Бога жертва по-добра от Кайновата, чрез която за него се засвидетелства, че е праведен, понеже Бог свидетелства за даровете му. И чрез тази вяра той след смъртта си още говори. С вяра Енох бе преселен, за да не види смърт и не се намери, защото Бог го пресели, понеже преди неговото преселване бе засвидетелствано за него, че е бил угоден на Бога. А без вяра не е възможно да се угоди на Бога, защото който идва при Бога, трябва да вярва, че има Бог и че той възнаграждава тези, които го търсят. С вяра Ной, предупреден от Бога за неща, които още не се виждаха, подбуден от страхопочитание, направи ковчег за спасение на дома си, чрез която вяра той осъди света и стана наследник на правдата, която е чрез вяра. Нека Господа благослови Словото си. Може да седнете, мили брати и сестри. Оказва се, че за много християни това е една от най-любимите глави в Библията, защото като някои са ми споделили така, като чета толкова много Новия Завет и почва да ми липсва Стария, обаче не мога да го спра, защото то е една история. И затова като стигнат Евреи 11 глава, там виждаме преплитане между Стария и Новия Завет. И тук хората, които са споменати в тази история, може да ги намерим в Битие 4, 5 и 6 глава. Обаче често като имаме любими стихове или глави от Библията, понякога се струва, всъщност би трябвало винаги да се струва, да попитаме защо тая глава е там. Какъв е смисъл е? Нали? В края на краищата Библията не е книга, която ти казва всичко, което е станало. Очевидно не ни се дават абсолютно всички детайли, но не се дават конкретни неща, конкретни детайли от историята, от сътворението, от живота на определени хора, които са с много ясна структура и по много правилен начин подредени, така че целта е да може да ни обогатят във вярата, не в знанието. Това трябва да обърнем внимание, мили приятели. Не със знание се угажда на Бога. Тук текста го казва. С вяра. И вярата в какво се изразява? Тези, които го търсят. Не тези, които го почитат само, не тези, които го уважават само, не тези, които знаят за него само, но трябва да има едно постоянно търсене на твоята душа за този Бог. Защото той е уникален и ние миналия път разбрахме, че вярата е даване на твърда увереност за ония неща, които още ги няма, не са се случили. И убеждения за неща, които не се виждат. Не, че ги няма, не се виждат. И ние знаем, че видимия свят стана от невидимото. Та вярата е вярване в истинската реалност, която е в този свят. Защото той е видимия свят, четем края на Библията, казва, че ще премине. И невидимият ще стане видим. Това е нашата молитва, да бъде твоето царство, както на небето, така и на земята. И тук начина по който авторът, вдъхновен от Бог, е избрал тези трима. Чудех се днеска, докато четах, защо не е избрал Адам или Ева. Те също имат дарби на вярата, но авторът се опитва тук да ни покаже нещо много интересно. Първо имаме същността на вярата в контекста на едно семейство. Двама братя. Каин и Авел. И единият, как да кажем го, Бог го подчертава с вярата му. Следващата история имаме с вяра Енох. Енох е от поколението на Сит. Това са Божиите хора, богоугодните хора, тия, които следват Господа. И изведнъж се оказва, че от цялото поколение на Сит, от цялото родословие на Сит, Енох изпъква. По-различен от другите. Той не вижда смърт. И най-накрая виждаме в контекста на целия свят. Един човек със семейството си, верни на Бога,
тяхната вяра за свидетелства, за това, че тя е реална и че Бог е с тях. Та, какво иска да ни каже авторът на Евреи? Няма значение от състоянието на семейството, в което живееш, или обстоятелства на живота ти, или трудности, през които минаваш. Няма значение от това, от какъв род си, нали, родословно дърво, от какво си бил и това. Няма значение дали си един с семейството си в целия свят. Няма значение трудностите, притесненията, които минаваш, отстояването на вярата, хулите, атаките, които можеш да имаш против тебе, вярата си струва. И си струва, защото Господ е твой защитник и Господ ти помага в твоя живот. И разбираме как автора на Евреи се опитва да окуражи християните от първи век, които са почнали, спомняте си, атаките, които са били към тях. Твоята вяра не е традиционната, еврейската. Твоята вяра не е от тая от бащите ни, която е предадена. Твоята вяра не е. И те са стигнали до момент, който си казват, нека да се върна, чето и напрежение е много, много тежко. И авторът на Евреи казва, как ще се върнеш? Такова велико спасение ти е открито. Как ще се върнеш към стария начин на живот? Та там няма радост, там няма чиста съвест. Там си постоянно бит, прибит от закона, от правилата, от изискванията, от тия неща и ти нямаш капка радост в Господа. И за да ги окуражи, им казва, не сте сами. От началото на човешката история, той започва вдъхновен от Бог да им изважда примери на хора, които са устояли във вярата, въпреки всичко. Авел, сцената на живота си. Енох, Господ го грабна. С вяра в Ной, ние знаем там, хората се присмивали на Ной. Почна да вали дъжд за първи път в историята, но Ной започна да строи кораба. Защо? Подбуден от вяра в Господа. Предупреден от Господа за нещата, които се случват. Отново, независимо дали си в семейство, но си верен на Бог, независимо дали си от родословие, но си верен на Бог, или си единствения в цялата човешка вселена, вярата ти има значение. Дали си един от двама, дали си един от много, дали си един от целия свят. И когато говорим за вяра, много често ние си мислим, че вярата е, като повярваш се едно, Бог идва и ти инжектира една субстанция и ти изведнъж ставаш, нали, по-различен. Обаче, четейки Библията, това няма нищо общо с това нещо. Четейки Библията, ние разбираме, че вярата е цял живот живян в отговор на това кой е Бог и обещанията, които той прави. Доверие в тези обещания. Не може да се инжектираш с вяра. Начина, по който расте вярата, като опознаваш Господа, като търсиш Господа, като се надяваш на Неговите обещания. Следващия път ще говорим за тези обещания, които Господ е дал, в които е нашата надежда. И вярата, искам да ви кажа, се проявява по различни начини. Някой път е свързана с емоции. Друг път е свързана с много емоции. Третия път е свързана без емоции. Някой път е свързана с дела. Вършиш. Друг път е свързана с никакви делата. Това е просто начина на живот на един човек, който търси Бога и се основава на Неговите обещания. Ако може да дадем едно по-така разбираемо определение на вярата. Не е някаква субстанция, която се инжектираме и изведнъж ставаме машини. Това е ежедневна битка с нашето аз, за да може да бъде Божието. Апостол Павел в Римляни казва, духът желае противното на плътта и постоянно има една битка между тях. И не говоря всеки път за някакви големи грехове. Ами, полигни си сега, що да четеш Библията? Полигни си, почини си, наспи се, а сега пусни си малко филмче и накрая целият ден изчезва, ти не си нахранил душата. Тялото е нахранено, обаче душата не е. След време почваш да отпадаш, няма как. Ти ако не ядеш храна обикновена, ще почнеш да отпадаш. И когато отпадаш, нямаш сили, нямаш духовни сили. Греха почва да те превзема и всички тия неща, които знаем. Днескашната история, която ще разгледаме, виждаме три измерения на вярата. Вяра в семейство, където си единия. Вяра в, как да кажем, родословно дърво, в един род, където си единия, за свидетелстван за вярата си. И вярата на едно семейство, което е в контекста на,
на целия човешки род. И как тази вяра показва силата и връзката с Бога. Първата част, върху която искам да обърнем внимание, е вярата на Авел. И може да наречеме това е вяра, която показва състоянието на сърцето по отношение на доверие в Бога. Нека да прочетем текста. С вяра Авел, когато принесе на Бога жертва по-добра от Кайновата, чрез която за него се свидетелства, че е праведен, понеже Бог свидетелства за даровете му. Ако отидем в Стария Завет, ще обърнем внимание на тази история и искам да прочита частта от Стария Завет. Казва, че Авел пасеше стадо, т.е. Адам и Ева имаха двама сина, единия се казва Каин, другия Авел. Авел пасеше стада, а Каин беше земеделец. Значи един е животновът, другия е земеделец. И след време, казва текста, Каин принесе от земните плодове принос на Господа, така също и Авел принесе от първородните на стадото си от лъстените му. И Господ погледна благосклонно към Авел и приноса му, а към Каин и приноса му не погледна така. И тук се задаваме веднага въпроса, книгата Евреи казва, че Бог одобри жертвата на Авел. Тук в Битие също ни казва, че Бог одобри жертвата на Авел, а Кайновата я отхвърли. Може би въпросът, който трябва да се зададем е защо. Едно от обясненията е, че когато Адам и Ева съгрешиха, спомняте ли си, Господ не ги уби, въпреки че им каза в деня, в който съгрешиш, ще умреш. Но ние знаем, че Бог облече Адам и Ева с животинска кожа, с кожа, което означава, че вместо Бог да убие Адам и Ева за този грях, има животно, което е принесено в жертва, което премахва тяхната вина и кожата на това животно са облечени Адам и Ева. И може би от тогава има едно разбиране и Авел го е знаел, че при Бог се ходи чрез жертва. И разбира се, неговата жертва е животно, нали, проливане на кръв, живот за живот, докато на Каин не е плодове. Или земеделско производство, може и зеленчуци да има. Може би е така. Наистина, богословски може да направим това заключение. Обаче аз мисля, че има още една причина, която се крие в самия текст. Нека да обърнем внимание на жертвата, която Авел прави. Какво принася той? Не е само животни. Първородното. Така, когато има животно, ражда се първото, може да имаш и второ и това, но първото е това, което е укрепнало. Първото е това, което вече е силно, първото е това, което може би вече става за ядене, първото е това, което най-доброто. Ако имаш второ, то те първа расте и не се знаеш, са разболели, няма да са разболели. И Авел принесе на Бог, как да кажем, най-скъпоценното си. Най-вкусното. Най-здравото. Нали знаете тая приказка на един човек, му ражда кравата, има две телета и ветеринария му казал, човек, сигурно ще умрат и трите. И човека се помолил на Бог и казал, Господи, ако оцелеят кравата и телетата, едното теле е за Тебе. Телетата се раждат, едното теле умира и човека рекал, Господи, то Твоето теле умря. При Авел го няма това нещо. Той даде това, което е най-здравото, най-развитото, най-най-най-най, казва дори и тлъстината му. Тоест, пожертвал го е. Какво даде Каин? Вижте текст как го описва. Принесе от земните плодове принос на Господа. Ще кажеш, че когато Авел даде, той даде най-доброто. Когато Каин даде може би това, което е останало. Не пише, че е първородното, не пише, че са първите плодове, не пише тия работи. И от тук виждаме два вида поклонение, когато идваме в църква. Едната група идва и днеска е, днеска неделя, бе, трябва да идем на църква. Другата група са чакат неделята, защото ще се съберат с братята и сестрите, ще могат заедно с братята и сестрите да прославят Господа. Не, че като си сам не е хубаво, но когато сте заедно е още по-хубаво, защото знаеш, че това е предвкус на небесната радост, която те очаква. Идването на църква не е просто, нали,
карат ма и трябва да ходя. Той е предвкус, когато сме там, книгата Евреи по-нататък ще го обясни това, че ние сме едно огромно множество пред Божия алтар, които го прославят. Тъйдването на църква, поклонението, пеенето на песни, хваленето на Господа е предвкус на това, което ще бъде вечността за нас. Вечна радост и вечна наслада. И това е единия вид поклонение. Другия вид поклонение е, ако се наспа, ако мога да се облека като хората. Преди време слушах един пастир, който казва в Стария Завет, Бог каза на Моисей, утре в 3 часа ще срещна израелския народ пред планината. И той вика, кой смееше да закъснее? Ако знаеш, че Бог е там и си видял и огъня, и гърмежа, и пушека, и тия работи. Какво казва? Ще дойде и ще каже, Господи, можах да си направя косата, която ти си ми дал. Затова не дойдох на църква или затова закъснях. Това са двата вида поклонения към Господа. Единият дава от това, което е останало или от което има. Другият дава най-доброто, от което има. Което означава, че тук разбираме какво е в сърцето на единия, когато принася жертва на Бог, и какво е в сърцето на другия, когато принася жертва на Бог. И проблема накрая се оказва, не е толкова жертвата, какво си дал, а какво е било вътре в сърцето си, когато си го дал. Днешно време не е толкова дали ходиш на църква, а какво е в сърцето ти, когато ходиш на църква. Бог гледа не на лице, че си се появил на църква, която и да е. Бог гледа на сърце. Какво е в сърцето ти, когато си се появил сред Божиите хора? Давид казва в един от псалмите, зарадвах се, когато ми казаха да отидем в дома Господен. И казва, там Бог е заповядал благословенията си и радостта си. Та, жертвата на Авел е тая, върху която ще се фокусираме. За Каин вече разбрахме. Жертвата на Авел показва, че в сърцето на Авел нещо по-важно от Бог няма в неговия живот. Бог е толкова важен, че Авел му дава първородното си от всичките животни. Какво означава това за тебе и за мен? Ние сигурно не сме животновъди, ами това означава, че истинската вяра е доверие в Господа, посвещение към Господа, което сърцето ти създава. Това нещо е отвътре се изгражда. Четеш Словото, вярваш в обещанията, опознаваш Господа, търсиш Господа, твоето естество започва да ти се променя и казваш си, каквото и да се случи в живота ми, аз първо с Господа ще се съобразя. По отношение на работа, по отношение на финанси, по отношение на семейство, по отношение с врагове, по отношение на свободното си време, по отношение на всяка част от нашия живот. Вярата е твърда увереност в нещо, което още го няма. И убеждение, не е въображение, убеждение за неща, които не се виждат. Та буквално Авел казва, аз ще дам на Господа най-доброто времето си, продукта си, който произвеждам, абсолютно всяка една част аз ще я дам изцяло за Господа. Може би Каин си е казал, о, дойде време за жертва, чакай да видя какво е останало. Чакай да видя какво е, защото някой ще казва, защо така от черняш Каин? Самият текст показва, че нещо не е било наред в Каин и Бог казва, нещо не е било наред в сърцето му, не е нещата, които е дал. Може да е дал най-хубавите плодове, но не е било от сърце, нещо е пречило в живота ми. И сега може би, като разбереме състоянието на сърцето на Авел и състоянието на сърцето на Каин, може да се сетим защо Каин тръгна да мисли да убива брат си. Праведността на Авел,
Вярата на Авел, сърцето отдадено изцяло на Бога на Авел, накара Каин да осъзнае, че в неговото сърце има проблем. Че той не търси Господа. И реакциите може да са две. Първата е, покаявам се. Втората е, нека да го премахна. Знаете ли колко пъти в историята на християнството, в самите евангелията, хората са избирали втория случай? Исус възкресява Лазар, спомнете си. Това е нещо невероятно. На четвъртия ден човека е тръгнал да се разлага, Исус го съживява. Спомнете ли си каква беше реакцията на духовните водачи по това време? Искаха да убият Лазар. И Исус. Защо? Защото много хора повярваха, като видяха какво Исус направи в Лазар. Та ситуацията с Каин и Авел не е нещо ново. Ние може би живеем в нашия си живот. Когато ти си предан, изцяло отдаден на Господа и го търсиш с цяло сърце и до тебе е Каин, който е той за Бог, няма проблем, обаче няма сърце за Бога, става един сблъсък. Става насилие, става ужас, става неприятно, става тежко на Божия човек да живее. И стават трудности, и стават притеснения. И разбираме какво е истинската вяра. Предан на Бог, ама не само неделята. И понеделник, вторник, сряда, четвъртък, петък и събота. И събота и неделя. Предан на Бог, отдаден на Бог. И не предан на Бог, отдаден на Бог, само като сме събрани като християни, ми когато сме навънка, Библията казва в това опако и извратено поколение, безбожно поколение. Там трябва да сме верни на Бог. И не само когато вършим, как да кажа, религиозни неща, ами в абсолютно всяка част на нашия живот. От работата до семейството, до всяка една част. Бог да е първи, Бог да е издигнат, Бог да е прославен в твоя и в моя живот. Основната цел на всеки един от нас е Христос да е първи. Едно време имаше ини гривни, които така бяха известни и пишеше на тях съкратени на буквите какво би направил Исус. Идеята е, когато си в дадена ситуация, гривната да те подсеща какво би направил Исус. Ама при нас, заради жертвата на Исус, заради нашата вяра в Господа, ние нямаме нужда от гривна. Имаме нужда да търсим Бога, да пребъдваме в Бога, да четеме Словото Му, да се укрепваме в Словото Му. Цялото писание е Богов вдъхновено. За да може Божия човек изборява всички неща и казва, за да може да бъде годен за всяко добро дело. Чрез писанието. Ако дойде някой днеска и въпита, бе, я да те видя в твоя живот отношението към съпругата ти, отношението към съпруга ти, отношението към децата ти, отношението към работата ти, отношението ти към парите ти, Бог първи ли е? Какво ще му кажете? Има два отговора. Един е да кажеш, не, покаявам се, или да кажеш да, и другият е, абе, ти какво ми се бъркаш в личния живот? Кой си ти? И накрая знаете ли какво се оказва? Че проблемът ти не е с този човек, а е с Бог, който ти задава въпроса чрез този човек. Къде съм аз в твоя живот? Аз ли съм номер едно или не съм? И когато не можеш да, образно казано, избиеш зъбите на Бог, избиваш зъбите на Божия човек. И тук виждаме историята как завършва. Авел го убиват. И някой от вас може би ще си каже, ма защо ми даваш Авел за пример? Те го убиха. Аз не искам да бъда убит. И какво като се удари изцяло на Бог, го убиха. Ами, аз такъв пример не искам. И наистина, голяма опасност е да се предадеш изцяло на Бог. За хората това става непонятно. Те не могат да те разберат.
В началото почват да мислят, че си странен. Впоследствие твоята праведност, твоята вяра ги изобличава. Много хора казват, че са християни, но в момента, в който се сблъскат с истински вярващ Бога, който разчита на Бог, който е поставил Бог номер едно в живота си, в семейството си, във всяка една част, който чете Библията, който не само чете, ми я изпълнява, вярата на този започва да изобличава вярата на онзи. И отново се връщаме към историята с Каин и с Авел. Преди време имахме едно момче, много пъти съм ви казвал историята. Майка му казва, ама стига чети тая Библия. Иди на дискотека. Иди се повесели. Той казва, мамо, ти знаеш ли аз какъв съм бил преди да повярвам? Аз взимах наркотици. Беше познат в града като пияното коце. А беше млад. Нямаше и 22 години. Майка му каза, искам си стария. Да, Авел го убиха. Обаче искам да обърнем внимание на това, което Авел остави след себе си. Чрез тази вяра той след смъртта си още говори. Преди колкото и хиляди години да е станала тая история, днеска тя е урок за тебе и за мене. За вярата, която е в Авел. Чрез тази вяра той и до ден днешен говори. Искам да ви задам един въпрос, мили приятели. След 2-3 поколения, говоря за вашите внуци и правнуци, какво ще се казва за вашата вяра? Нали? Много е важно, когато говорим за вяра, да говорим за християнския характер, който Господ изгражда в нас. Дори и да те пренебрегват, да ти се възхищават. Това е много важно да го осъзнаем. Дори да ти мислят за куко или там каквато и да е фразата, да ти се възхищават на начина на живот, на постоянството, на увереността в Бог, дори да не вярват, че има Бог, да виждат, че нещо има различно в тебе и в даден момент след няколко поколения те ще си кажат, абе не знам дядо ти в кого вярваше, обаче не лъжеше, не крадеше. Всяка вечер се молеше за цялото семейство. Помагаше ни, възпитаваше на доколкото може в Божия път. И както Авел, чрез тая вяра, след смъртта си, той говори, а коя беше вярата му, да издигнеш Бог на първо място в твоя живот и това да идва от сърцето, а да не от задължение. Тая вяра още говори. Още за нас е стандарта на вярата. Да го издигнеш във всяка една част. Въпросът към тебе и към мен е тази сутрин, мили братко и сестро, е какво ще се каже за следващото поколение относно твоята вяра? Може би нека да не е чак за следващото. Какво мислите биха казали вашите приятели, вашите познати за вашата вяра? Невярващите може да ви усмеят, но възхищават ли ви се? Вярващите, дано ви благословят, дано ви похвалят, дано ви дадат като пример. Един ден с вяра Авел, да си каже с вяра Пенчо, Ганчо, които и да са. И това е първата част, която ще разгледаме днес. Това беше взаимоотношенията в семейството. И в семейство да си, и отхвърлен да си, пренебрегван да си, унижаван да си, да ти говорят зад гърба, да говорят против теб, да говорят против твоя Бог, да се правят на поклонници на Бог, както Каин, обаче накрая се окажа, че сърцето и нищо общо няма с Бог, а ти смирено, кротко следваш Господа и за тебе друго нещо, като номер едно на живота няма. Това е примерът, който дава автора на Еврей. Не се притеснявай, ако си в такава ситуация. Бог зачита твоята праведност. Чийте какво казва текста. С вяра Авел принесе на Бога жертва по-добра от Кайновата, чрез която за него се засвидетелства, че е праведен, понеже Бог свидетелства за даровете му. Представете ли си? Не
пастира свидетелства, не попа, не патриарха, не папата. Бог свидетелства, че това, което Каин даде, беше от сърце. И това, което Каин даде, показваше, че Бог е номер едно в живота му. Имаше ли трудности? Ами, в случая умря. Искам да се пренесеме няколко хиляди години по-насам. Нашия Господ и Спасител застава пред еврейския народ и казва следното: да не мислите, че дойдох да донеса мир на земята. Това са едни от най-трудните думи, между другото, които много хора, като ги чуят, напускат вярата и в днешно време. Да не мислите, че дойдох да донеса мир на земята. Не дойдох да донеса мир, а меч. Меч – разделение. Не смърт. Разделение. Защото дойдох да настроя човек против баща му, дъщеря против майка и снаха против свекърва, и неприятели на човека ще бъдат домашните му. Който обича баща си и майка си повече от мене, не е достоен за мен, а който обича син или дъщеря повече от мен, не е достоен за мен. И като чуем тия думи, може би изтръпваме, обаче ако се замислим в контекста на цялата Библия, текста казва, че светлината на света дойде на света и огря всички. И показа на всички, че дрехата, която носиш, е мръсна, изцапана, изкъсана. Живота ни. И някои си казват: ма как аз съм можел да живея по този начин? Благодаря ти, Господи, че ми го откри. Дай ми дреха. И Библията казва, че ние сме облечени с Христос. Обаче има и друга група, които казват: това е любимият ми пуловер. Може да е скъсан, може да е мерезлив, обаче ми е любимия. Това е любимото ми бельо, може да не съм го правил 20 години, обаче ми е любимото. И цялата мръсотия и ужас да е там. Това е любимия ми потник. Няма да го пипаш, Боже. И когато ти, мерезлив, и той, който е с нова дреха, се съберете в един дом, какво се получава? Праведността на единия, който е приел Господа с цялото си сърце, изведнъж започва да изобличава другия. И става битката. Това е причината. Не, че мъжа ще намрази жена си, или жената ще намрази мъжа си, или брата и сестрата ще се сбият, или не говори за това нещо. Отново, в контекста на историята с Каин и с Авел. Единия, Бог го одобри, Бог го благослови, Бог му даде мир, Бог му даде всичко, Бог това, Бог това. Другия не пожела да бъде по този начин. И страда, и страда, и страда. Иоанн 1 глава 4, 5 стих го описва по този начин. В него беше животът и животът беше светлина за човеците. Тая светлина, която огрява всеки човек. И светлината свети в тъмнината, а тъмнината не я обхвана. Тъмнината се мъчеше да грабне светлината, да я скрие, да я махне, за да си продължиме по старото с скъсания и мерезливия пуловер. Но не можеш. Апостол Павел казва в 1 Коринтяни 2 глава, всъщност аз ги имам извадени, поясняваме духовни неща на духовни човеци, но естественият човек не възприема това, което е от Божия дух, защото за него е глупост и не може да го разбере, понеже то се изпитва духовно. Обясняваш на човека колко е важно да чете Библията. Обясняваш на човека колко е важно да прилагаш това, което си прочел. Обясняваш на човека колко е важно да се моли, да прибъдва, да има общение в семейство, да се ходи на църква, да има общение, да има контакт. За него това е най-голямата глупост. Аз трябва да се наспа, аз трябва да се напия, аз трябва и да си избираме всички други неща. И апостол Петър казва накрая: за това те се и чудят и ви хулят за това, че не тичате с тях в същата крайност на разврата. Както тая майка към своя син: аре бе, стига си чел тая Библия, бе. Иди на дискотека. Чудят и се маят, защо той не е същия в тая крайност на живота. И това е много, много силно предупреждение, което дава Исус. Че е нормално, когато светлината дойде в твоя дом, да има някой, който не иска да приеме светлината.
Иска да е със стария пуловер, със стария си начин на живот, със старите си разбирания, със всички тия стари работи, но е нормално да има някой, който ще приеме Господа. И между тия две групи ще има искри. Исус казва, меч, ще има разделение. Обаче Исус продължава и казва, истина ви казвам, няма никой, който да е оставил къща или жена, или братя, или родители, или деца заради Божието царство. И тук е много важно да обърни внимание. Бог те окоръжава да не оставяш жена си или мъжа си. Бог те окоръжава да възпитаваш децата. Очевидно е, че Исус тук не говори да се разведеш и да отиш монах горе в където и да ходиш в планината. Тук говори Бог да стане номер едно в живота ти. Да не е детето ти, да не е съпругата ти, да не е финансите ти, да не е къщата ти, да не е имота ти. Сега в този контекст нека го четеме. Истина ви казвам, няма никой, който да е оставил, т.е. Бог да е номер едно, и къщата, и жената, и братята, и родителите, или децата да са на второ място, ама е заради Господа. Има много хора, които ги оставят заради чашката, заради финансите, заради всякакви такива неща. Исус казва, има праведен начин на живот, който носи благословение. Вижте как продължава. Който да не е получил многократно повече. И обърнете внимание, в сегашното време и в бъдещия свят. Какво означава това? Когато за тебе Бог стане номер едно и всички решения в твоя живот ги взимаш от гледна точка на Божията мъдрост, на Божията святост, на Божията любов, на Божиите обещания, има вероятност, ако твоята съпруга повярва, тя да не ти е само съпруга, а тя да ти е сестра в Господа. Или съпруга, да ти стане брат в Господа. И твоите деца да ти станат не само кръвни роднини, ами и духовни роднини, деца в Господа. И когато дойдеш в църквата, всъщност виждаш, че ти ставаш част от едно огромно семейство на братята и сестрите. Затова Исус казва, който да не получи многократно повече. Какво е по-хубаво от това, от съпруга ти, от това, че ти е съпруг, да ти стане и брат в Господа. Не само плътски да сте заедно, не само емоционално да сте заедно, а на духовно ниво да сте заедно. Най-скъпите, най-съкровенните неща да може да ги изкажете пред Господа. Когато дойде време за мъдрост, двамата да искате от Господа. Аз познавам мъже, които ревнуваха жените си от Бог. Колкото и странно да звучи. Ми кога трябва да вземем решение с тебе, ти първо се молиш на Бог, а мен ме пренебрегваш. Малко глупаво звучи, но разбираме за това търкане, което се получава. Когато един е във вярата, другия е като Каин, който не е. Исус казва, истина ви казвам, ако поставите Бог като номер едно във вашия живот, вие ще се научите да възлюбите съпругата си, както Христос възлюби църквата и даде живота си за нея. И ти, съпруго, ще се научиш да почиташ съпруга си в Господа. И няма да дразните вече децата си, а ще ги възпитавате в Божия път. Няма да ги поощрявате, няма да има скрито покрито при възпитанието на децата. Ще ги получавате в истина и в радост. И тогава, когато правдата дойде във вашия дом, няма да се криете, няма да се притеснявате. Исус казва, в настоящото време ще дойдат благословения, а за бъдещето вечен живот. Тук ние сега се тюхкаме, ако се разболеят, ако нещо стане, ако еди какво си, там ще сме с тях, там с тях за вечен живот. Така колко прекрасно нещо е вярата на Авел. Да сложи Бог, да го издигне в живота си и да стане по-важно от всичко друго. По отношение на свободно време, по отношение на семейство, по отношение на работа, по отношение на взаимоотношения с приятели, с врагове взаимоотношения, по отношение на финансите, във всяка една част. Първо да разчиташ на Господа.
И това е, което автора казва, чрез тая вяра той до ден днешен свидетелства. Така че, мили братко и сестро, призива, който дава Словото е да следваме Бога. Той да е първи. Ма не като правило. Почет, уважение, да имат си мястото, но наистина на дела във всяка една сфера на живота си да го издигнеш, че накрая Бог да засвидетелства, че си прав. Спомняте ли си една друга история? Един човек, му се случиха много лоши неща. Йов. Дойдоха в началото трима приятели, накрая дойде един четвърти, който уж го защити и накрая той се обърна срещу Йов и го нахокаха от всякъде. Йов казва, бе, не съм грешил. И накрая кой дойде и го оправда, спомняте ли си? Бог. И това е най-голямата радост, която имаме в нашия живот. Когато отиде в неговото присъствие и деня на страшния съд, ние ще бъдем оправдани от Бог. Вярата на Авел. Каквато и да е трудност, в случая е семейство. Другия път ще говорим, когато е в родословие и когато е от гледна точка на целия свят. Щото понякога се оказва, че верните са малко. Но са верни на Тоя, който ако си с Него, си от многото винаги. Господа ни благослови. Нека се помолим. Отче святи и праведни, благодарим Ти за Твоето чудно слово. Благодарим Ти за надеждата, която намираме в него. Благодарим Ти, Господи, за предупрежденията. Благодарим Ти за примера на Авел. И Ти моля на всеки един от нас да ни дадеш силата да Те слагаме на първо място в живота. Когато сме съпруг, към съпругата да се грижим, както Христос се грижи за църквата. Когато сме съпруга, да почитаме, както Христос почита Отец. Моля Те, Господи, моля Те, давай ни тая сила на работното място, където и да сме. И нека, Господи, така да живеем живота си с вяра в Тебе, поставяйки Те на първо място, че поколенията след нас да говорят за тая вяра. Да говорят за тая вяра. Благодарим Ти. В името на Исус. Амин.